На всички е ясно, че предстоят много тежки, трудни преговори през следващите две години, които със сигурност не са достатъчни за подготовка на програмен период, който, образно казано, чука на вратите. За сега оптимистичният срок за приемане на годишната финансова рамка е края на следващата година. Бюджетните средства, които са заложени до 2027 година, са съизмерими с тези, които са сега в настоящия програмен период. Малко над 1200 милиарда. Разпределени по приоритети, както виждате там на стената, появяват се и нови приоритети. Това е нормално във връзка с новите предизвикателства, особено увеличение в областта на справяне с миграцията, страните, които са съседни, иначе другите неща си остават.